Добро утро! Слънчево и още по-топло време ни очаква днес. Максималните температури ще бъдат между 28 и 33 градуса. В София след обед се очакват 29 градуса. Вятърът ще бъде слаб в източните райони до умерен от юг. Слънчево време и в планините са слаб до умерен вятър от запад и югозапад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 25 градуса, на 2000 метра около 17. И в съботния ден ще се задържи слънчево и много топло. Максималните температури утре ще бъдат между 29 и 34 градуса. В неделя обаче очакваме промяна на времето. Вятърът ще се ориентира от северо-запад, ще се усили и с него ще започне да нахлува студен въздух. Ще започнат и валежи в западната половина от страната, които до края на деня ще обхванат и източните райони. Очакват се значителни количества дъжд на места и ще има гръмотевични бури. В понеделник ще бъде облачно, ветровито и дъждовно, ще вали интензивно, ще бъде и доста по-хладно вече. Температурите ще бъдат с около 10-15 градуса по-ниски в сравнение с предишните дни. Във вторник валежите ще спират, но ще остане хладно. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас.